Марица Пловдив, че ти пак... Връщам се от лова и минах през парка. Българите събираме тук вторник, сряда. Аз не съм подготвен, всеки си носи нещо за ядене и за пиене. Обаче минах там, дето ви снимах лова. Това са българи. Това са жените, дясно. Това са мъжете. Ето ловец. Това е старост, пускат разни други страни. Българска бригада. Някой ще Мезета корави. Много готино, нали? Жените и те пият ядат. Здрасти, здрасти. много бързо го движи. Ай, кажи на здраве на Биджи Лове. На здравие на BG Love! За най-добрите ловци. Ето. Това ми прилича, имаш един момент такъв точно на двойникът. И салати, корави, жените ги правят, като България, ние сме си българи. Това е скарата. Не може да се види. Стейкови телешки, пиле мариновано и така. Кучето ми тук, още не съм се прибрал вкъщи от лова, дето ви снимах. Пия 2 гроздови ръки по-морийски, печени чушки, го мимо манекена. Той не беше тук като Да, му кокали. Той го научи. Утре, брате. научи. Чакай, ето ги пътпадъците. Днес където ги отрепах им ги донесах да им ги покажа. Ще ги направя с бекон, облечени с бекони, с люти чушки и с кашкавал в корема. Ще направим на скарата другата седмица. Васко, ще пусна да видиш как се правят пътпадъци. Бейкън дрес се казва. Айде.